На празника, който ни събра на 24 май и бяхме развълнувани от това, че отново отбелязваме празника на буквите. А някои са влюбени толкова много в буквите, че не могат да живеят без тях. Пишат така, както умеят. Предават го така, както сърцето диктува. И беше великолепно, че на 24 май ни събра не само този празник, а и откриването на паметника на Евтим Евтимов. Този наш учител, който ни кара да вървим по тръмливи път на буквите. Случи ми се нещо много невероятно, тръгвайки от това читалище, от литературния клуб Антон Попов, а вече Евтим Евтимов, аз наистина далеч отлетях във Варна. Но по този слънчев диагонал Варна Петрич, Петрич Варна, аз не изневерявам на родовите си корени. Когато за първи път станах редактор на книга, това беше на Петричката, една малка поетеса Таня Узунова. После стана така, че една Петя Хантова подползя тихо малко до мене и ме помоли да бъда редактор на първата книга и аз направих с удоволствие. Малко по-късно се случи така, че аз редактирах четвъртата книга. Позволете ми това неизбежно въведение на тази премълчана луна, за която сте издателство Стено Варна, а ето и самото въведение, за да ви проучта към моите вълнения и откровения. Родена под сянката на кестените, усетила слънчевия шепот на баласица, преминала по брега на сълзите, Петя Хантова великолепно е осъзнала, че е на обич урисана и че едно от спасенията в днешния динамичен, вирусно пагубен и задъхан ден е именно белият лист. А там може да излееш цялата си душа така, както си живял мига. С неговите възторзи, страхове, разочарования, там ехото на спомена ще те връща отново и отново, за да изкристализира в тебе чувството, безкрайността на желанието, непокорството на стремежа. И овладявайки тези стихии, умело да превърне слабостта си в сила, защото си жена, защото си родена да даряваш топлина и обич, самочувствие и сигурност, равновесие, красота и винаги да те преследва несбъднатата жажда, името ти да се родее с премълчана луна. Смугла, известно изгаряща, героинята на Петя Хантова, какво пълно предпокриване с нея, идва с любов, търси любов, прооткрива любов, дарява любов, изисква любов, защото всичко в живота трябва да се прави с любов, за да има изригвания, докосвания на сродни души, бягство от самотата, приливания и очаквания, вини и опрощения, падения и възторзи. Лудетина, разпидана, Петя споделя, че вече съм голямо момиче, а от това болката не намалява. Просто вече не ми подаряват кукичета. А ние подаряваме на Петя Хантова нашата обич и я посрещаме, защото знаеме как. От сърце, Петя, заповядай. Смугла, лудетина или примълчана вълна, луна, ти решаваш. Трети микрофона. Вземи си микрофона. И след като аз си направих моето въведение, време е да чуем и тебе. Добре, добре дошли, скъпи гости. Действително сте ми скъпи и днес за мен е един особено вълнуващ ден от сутринта. Така както е вълнуваща цялата ми година, защото се оказва, че е година на равносметка. Пред вас прави прощапулник една много специална за мен книга. Премълчана луна. В нея са събрани 50-те ми стъпки през този живот. То е един вид ретроспекция на това, което се е случило с мен, с моите творби. Това са едни от най-обичаните и най-харесвани стихотворения, които съм писала. Днес е ден и на признателност за това,
че получих едно много важно за мен признание, което е и задължение да продължа нататък. А именно, благодаря на община Петрич и на кмета на общината, които днес ми връчиха почетния плакет за принос към обществото на град Петрич. Аз показвам, ако не сте мълдяни, това да ви полепно признание и отличие за поетесата Петя Хамитова. Искам също така да благодаря и на Висшия адвокатски съвет, които съдействаха да види бял свят юбилейната ми книга. Искам да благодаря на всеки един от вас, на мама и на всички мои ангели, които ми дадоха устрани криле да продължа напред. През моите 50 години до себе си съм имала много верни приятели, които са били в трудни и в радостни моменти до мен. Една част от тях може би се досещате, че са обичайните заподозрени. Много голяма част от ангелите ми седят тук днес в тази зала. Благодаря им от сърце. Аз съм това, което съм, защото съм сред вас. Благодаря. Ако смяташ, че това е твоята една минутка в началото, позволи ми да направя следния паралел. Когато бях на 50 години, написах: насред пътя съм се спрял, нито просек, нито крал. Ти как определяш себе си на тази възраст? О, ще го кажа в стих, ако по-нататък. По-нататък, добре. Пък аз аргументирам, защо казах да на тази стихосбирка. Много рядко се попада на човек, който, вълнувайки се от професията, изразява по един много оригинален и нетрадиционен начин ежедневието си. Това е особено опасен рецидив. Това е стихотворението, което ме кара да повярвам още повече в Петя. Позволете ми така да започне и първата част от нашия рецитал. Рецидивирам опасно в мислите и делата. И да сме себе наясно, ще си спестя словата. Чужди дни присвоих, в съучастие ме подбуди. От тълпите се скрих, нежността ми събуди. И пак я подкарах по съкратеното следствие. Гордостта си подпалих, ще си нося последствията. Не признавам вина, но признавам факти. Ето, пак съм сама, но не падам на лакти. Осъзнавам, моля, знам, рецидивирам, ще се затворя, без да пледирам. И тъй като стихотворението с автограф на Петя, нека вие да бъдете подучителка на първото стихотворение с автограф от Петя. И за да ги приобщим към нейните откровения, ще помоля тази великолепна тройка в състав О. Петя Хантова, Анджела Василева и Елизабет Емануилова. Микрофоните са ваши, откровенията също. Разпилейте публиката с откровенията на Петя. Направете го. Има ли значение коя съм? И къде отивам след това? Като лятна утрин ясна, искам те сега. Лудост е това, че те обикнах. Лудост е, че искам и сега да си в мен като молитва. Да си моята тъга. Късно е да се преструвам, че очаквам вече края. Искам с тебе да съм вън. Искам да си тук, в рая. Обич моя, толкова те чаках. Страх ме е, ще отлетиш някъде далеч нататък. Ще те задържа в стих. Лъжа е всичко. Лъжа е, че мога да си тръгна без остатък. След мене тук остана
да вдигне страстта ми и ме тегли все нататък към погледа на хоризонта вечерен, над вишната, разцъфнала внезапно. Бушува в мене всичко неизречено, а мислите треперят в необятното. Лъжа е всичко. Виждаш ли? Лъжа е. Не мога да си тръгна без да вкуся тръпчивия ти поглед и омаяна да парна с дух узрелите ти устни. Родена съм да те обичам. Това е моята съдба. От нея аз не се отричам. И тъжна нека да е тя. И суха, и неплодовита. Това е моята земя. И мрачна, даже ветровита. Дори прогизнала в дъжда. В очите ми това е тя. Родена съм да те обичам. Да те очаквам всяка нощ. И все бездомна да се скита. За другото не давам грош. Да бих живяла 100 живота, до 101-я поне. Пак бих отишла на Голгота с отворено, безсмян сърце. Сега е късно да отрича и да крия зад лъжи. Родена съм да те обичам, а другото не ни принадлежи. Поставям се с дъха си да ме бариш. Очакваща и нежна, с устните горещо да чертаеш извивките на слаз надежна. Оставям се с поглед да рисуваш на хълбока ми смугъл полско цвете. Оставям се от вятъра да ме ревнуваш и като слънце да ми светиш. Оставям се, но ти не дай да мислиш, че покорил си нова Атлантида, че само в миг преди да се разлистиш, ще те омая и ще си отида. Сега се остави да те измисля. С дъха си ще подпаля твоите длани. Мигът ни ще нагрея до златисто и само с поглед ще те мамя. Сега се остави и ти на мен. Отдай се на променливото днеска. Защото скоро от мига пленен ще ме изгубиш, но ще бъда преска. Обикни ме, подай ми ръка, аз съм споменът, бликнал наяве. Никоя друга не може така да обича и да забравя. Целуни ме, извивай снага в моята сянка, зори уросена. Никой, нищо не може така да кипи като мене, да се пени. Прегърни ме, частица от мен си сега, да студа да те сгрее. Ако паднеш на болката в плен, живо въгленче в тебе да тлее. Извивката на лятото на диплено тежи недоизреченото между нас. И пак, изгрявам в мислите ти. И пак, над пръстите си нямам власт. Навярно, само така изглежда, след толкова отминали лета. Не вярвам своето вчера да поглеждаш. Аз имам мъж, а ти добра жена. Потъвам погледа ти с вечере, от виното навярно тръпна нямо. И ме връхлита като стар рефрен, желание да те докосна сам. Като хляб ме държиш в ръцете си. Като хляб, неначупен и парещ. От нас милиони комети се прераждат и тръпно ни мамят.
като хляб ме държиш и изгарям твоите пръсти, мъжки и млади. Всички клетки по тебе се палят, всички пори превръщат се в клади. Ненаситен. И аз ненаситна бързам всичко с теб да опитам. Сякаш нищо след нас не остава. Сякаш всичко спонтанно полита. Като хляб ме държиш, като пита от земята страста съм поела. Затова моите пръсти са впити в снагата ти грешно и смело. Като хляб, като хляб ме държиш в ръцете си. Така ненаситна, аз още по-ненаситен. Позволи ми в следващите минути да се направя на човек, който нищо не знае за тебе и да те поразходя така красиво, където искам аз. Обещаваш да отговаряш ясно и точно, нали? Да. Добре. 50 години, колко съм, една въздишка, един път, който има начало, но не знае на къде ще продължим. И ако трябва да бъдеш пределно откровен на първите 10 години от твоя живот, как ги обеличаваш? Какво момиче ти си била? Какво си искала да направиш? Бил ли ти се, влюбвала ли си се, чела ли си книги, писал ли си любовни неща? 10 годишната Петя. Нека да видим сега. На 10 години вече пишех поезия. Сериозно? Съвсем сериозно. За партията, за космонавтите, за какво? Писала съм за Петрич, за Есента, за мама. На 10 години не съм била влюбена в конкретен субект, но съм била вече влюбена в света. Имам ли си панелки, плитки? Имах панелки, две опашки. Не ходих по Петричките улици много често. Играехме на криеница в гората, защото живея тук за читалището. Така че всички пътеки в Беласите са ми познати. Аз си била една партизанка, млада. Да, да. Хубава. Добре, спомниш ли си първата книга, която си прочела? И това ли беше първият любовен герой, който си харесал за себе си? Честно казано, не си спомням първата книга, която съм прочела. Всъщност, Островът на съкровищата. Аз можех да чета, между другото, майка ми е тук и може да потвърди, преди първи клас. В Варна бяхме на почивка, точно преди да стана първокласничка. И баща ми, Бог да го прости, ми подари Островът на съкровищата и аз можех да я прочета. И беше много вълнуващо за мен и не толкова за съседите в квартирата, тъй като детето им се оказа мой съученик и години наред ми се сърдеше, че е бил наказван за това, че аз съм могла да чета преди първи клас. Добре, признай си, доколко пала да си бъда, дай ми ръката. Върви ме така между прожекторите. Колко пала да си била? Много. Правил ли си фасони, когато трябва да ядеш, да бъдеш в училище? Да, все пак съм дама. Да, но дамите на тази възраст много често ядат и бой. Ти ял ли си бой? Не. Не? Не. Когато си се крила в гората, намирали ли са те лесно или се подшумата, се подшумата? Не, ние знаехме просто преките пътеки. Ако трябваше да ни извикат за следобедна закуска, просто майка ми или баба ми излизаше на терасата и ми крещеше името, докато слеза да си изям закуска. Добре, на тези 10 години осъзнаваш ли, че вече пишеш върху белия лист и това са твоите откровения, от които не се срамуваш? Да. Да? Да, да, съвсем откровено. Аз пишех, споделях. Бях един от младите таланти в училище Гоце Делчев. Добре, и на сериозно ли се взимаше? Ами да. Добре, още тогава обичах поезията. Трябва да ти кажа, че аз съм закърмена с поезия и това го дължа на майка ми. Ах, тази майка. Не зная всички какво присъстваш и не знаят, че аз съм една гърмяща смес между врачанка и петричанец. Та, врачанския род на майка ми един светъл, много интелигентен, но и революционен род.
хора с чест. Хора оставили името си в историята. Моя дядо, бащата на майка ми, беше човек-строител, но това не му пречеше във всеки един джоб на работническите си дрехи да има записано по едно листче с няколко строфи. Майка ми, откакто я помня, ми рецитира, когато бях по-малка, Ботев. А след това от нея заобичах Ваня Петкова. На такава млечна възраст, еротичната поетеса на България, да отиде се жена в полето и жена непроменена да я върнеш, ах да на камък се превърнеш. Не. Така, да схожаме по-нататък детството на Петя. Ето колко близко сме до вас. Ще издавател съм още върху Петя, защото ми е любопитно от 10 до 20 години какво успя да направиш. Тогава ли беше първото гръване? Тогава ли бяха любовните стихове? Тогава ли беше бягството от вкъщи? Дневника, който си водиш? Любовните писанца, които пускаш в джоба на гаджето и така нататък? Честно, откровенно. Е, съвсем нормално. Това е десетилетието, в което се случват едни такива първи любовни трепети. През тези години аз открих най-добрите си приятели и последствие, може би, най-светлите ми ангели. Открих първата любов. Не съм му описала бележки. Аз директно си пишех едни стихотворения. Той от време на време ми отвръщаше с музика по мой текст. Добре, а сега срамните от тези писания? Въобще не ме е срам, даже една част от тях присъстват и в тази книга. Толкова млечна. Толкова млечна, и толкова но влюбена. И влюбена. И мисля, че стиховете ми от този период са ми най-силни. Добре, никой имаше доверие и четеше пръв твоите стихове и трендосваше и ти казваше, не, това не е така, това не е хубава рима, няма планка, няма ритъм. Имаш ли такъв? Аз винаги съм посещавала литературни клубове, първо тук в Петрич, после в Благоевград. Имала съм обкръжение от пишещи. Аз съм израсла все пак в това читалище и под крилото на голямото поетично ято. Не си спомням кога за първи път съм видяла и Евтим Евтимов, и Боймир Асенов, и Кирил Аспарухов. Катя Кирянова ми е била Димитър Гонов, с който, Бог да го прости, до последно имахме години наред епистоларна история. Ние си пишехме писма в този интернет век. Така, нищо не пропускаме през тези втора десятка. Да. Добре, идва възрастта, когато си завършила гимназия, била си на палавия си бал. Не знам какъв ти бил бал и няма да те питам, защото се ужасявам от днешните балове. Прескачаме тази тема и веднага питам, защо реши да кандидатстваш право, а не българска филология? Всъщност, първи ми опит да уча в учебно заведение беше българска филология. Неуспешен, защото бях самонадеяна. Това ми беше първият шамар в живота. Изкарах една от малкото шестици на първия изпит по литература на Пенчо Славейков. Имаше тотално 80% двойки. И ти между тях? Аз бях с шестица. О. Но достатъчно самонадеяна бях, че да посоча само българска филология, само редовно. И не ми достигна право. Тогава защо завикам правото? Какво общо имаш ти с правото? Може би защото съм справедлива по душа. Колко справедлива? Те ми да си с привързани очи, а ти разгълваш всички неща. Аз съм директна и това, че те ми да е с завързани очи, ми пречи да усеща справедливото. А пък има и разлика между право и справедливост. Винаги ли си казвала истината в очите? Без да премълчаваш. Да, и затова много хора не ме обичат. Така. Как си приемал в онази възраст ударите под кръста? Неприятните клюки. Защото едно е едно момиче да има гадже и с това гадже като тръгне през годините да продължава докато служени и така нататък. А ти си се влюбвала, откровенничала. Не го премълчавай. Ами аз всъщност
почти през целия си живот съм била влюбена в един и същи индивид. Така. Пиши го този индивид. Нека си остане в тази. Височина. Висок, строен, най-вече с руси. Очи. Очи. Сини очи. Затова имам толкова сини стихотворения, помежду другото. Боже, ако така откровенни четя, ние ще усъмнеме с тези откровения. Много по-кратко, мило. От 30 до 40 години, какво ти се случи? Станах два пъти майка. Два пъти майка? Да, и това беше страхотно за мен. Това ми е най-голямото постижение. Момчета ми искаш да родиш или искаш и момиче да има? Винаги съм знаела, че ще родя момчета и че съм мъжка майка. Добре, това промени ли твоето отношение към поезията? По никакъв начин. Просто заобичах още едни мъже. Дароиха се мъжете, които обичам, така да го кажа. Добре, завършваш право и къде започваш разпределението си? Аз започнах тук в град Петрич, защото вече нямаше разпределение, току-що бяха премахнати тези неща, преди 23 години вече. Стажувах в районен съд Петрич. А не искаш ли в друг град? Друг град не искаш ли? Не искам. Не. Тук ми е уютно, тук са ми кестените, тук е мама, тук въздухът е различен. Имам приятели, аз съм космополит по душа, обикалям света, но обичам да се връщам тук. Лесно ли се реши на първата си разбирка? Ти, точно ти си причината, аз да издам... Защо си била с причината? Показвай много. Защото 94-та година вече започна сам издата масовия и аз реших, че моите стихове не искам да ги издавам. И ти дойде за 24 часа по някакъв повод в Петрич, заради някакво литературно събитие. Грабна една от моите тетрадки. И след две седмици се здобих с първата си стихосбирка. Колко бързо се здобих. Дани, аз съм ти повярвал и започвам ти подал ръка. Така е. Питам. След като стана на 40 години, мислиш ли за тази 50 годишнина, че за тебе времето няма спиране. То е една безкрайност, която трябва да изпълниш със съдържание, със емоции. Честно казано, не си мисля за 50-та си годишнина, още по-малко от 40 годишни. Едни такива лоши неща ми се случиха в тази десетилетка, така че... Но все пак ги наживях. Доволно. Колеги сега. Между изгрева и залеза какво предпочиташ? Винаги изгрева. Обичам да ми е светло, въпреки че много често стиховете си ми тъжни. Добре. Корицата на книгата ти премълчана луна. Означава ли, че някои от нещата си премълчала съзнателно и просто предизвикаш читателите, като почета си казват, Господи, тя нищо не е премълчала. Казал си всичко това, както го е усещала. Кое е вярно? Ами това и друго, че на премълчана луна се наричат пожелания. Наричат се най-съкровените желания, които искаш да ти се сбъднат. Аз за това съм и премълчана, и наречена луна. Добре. Спирам до тук, защото напира втората порция поезия, в която ще се огледаме, за да разбереме защо Петя е писала такива стихотворения с името на легендарни героини, на легендарни жени, които тя се оглежда и им придава друго звучение. Започвай. Защото съм жена, аз мога още с китка нежност, вплетена в косите, да паля с устни смутните ти нощи, да влагам смисъл в мечтите ти. Защото съм жена, аз мога трайно съмнения да приютя в съня си, да прилаская мъжките ти тайни и с доброта да задуша гнева ти.
защото съм жена. Аз искам бясно, безумно да те мамя и да липсвам на пръстите ти. А по тях да гаснат съзвестия неверни, щом заспивам. Защото съм жена, аз още мога терзания с усмивка да прикривам, да стъпя боса в твоя огън и обичта в една сълза да скрия. Не ми задавай толкова въпроси, че отговорът крие се в това. Вселената в своя поглед нося, защото просто съм жена. Бог създаде и мен от пръст, да съм равна с Адама. Ала много скоро ми сложи кръст. Замени ме с онази дама. Тя го слуша. Едноребрено мълчи, рода продължава. А Адам за нея сякаш няма очи и за страха си я назидава. Тя обича без слова и мечти. Привикнала да прощава, да премълчава и да я боли. И да не взема, когато дава. Тя не люби паднали ангели и не приласкава страхове нощем. Не живее между две ласки и не смее да си поиска още. Не събужда възторг и ужас, не замръква в гората на мрака. Тя е Ева и просто трябва да чака. И макар без измислени царства, аз царувам на свой небосклон. Обичта ми и моята ласка не са медал и не са за поклон. Забравена и забранена, удумвана и заклеймена от памти века неведнъж, от нежност озарена, но с обич наранена ще действам като мъж. Несломена от мъжка власт, с поглед твърд, като тъмен гранит. На деня и нощта му властвам аз. Аз съм огънят, с име Лилит. И една Ева сега ще чуме. Дали някъде ме има запазена от прах? Зрения, коли живее някъде несмазана от болки и недоумения. Раздадох толкова от себе си, че нищо в мене не е останало. Решавах без да мисля толкова сребо си и толкова измами ме измамиха. Не вярвах никому и ето, че днес не вярва никой в мене. Изкъпах се в болката в морето, а пак съм същата, непроменена. Ограбена се чувствам, а раздавам. Излъгана съм, ала пак вървя към вярата, до безнадежност бяла. Дали ще дойде краят, ако спра? Имам всички дарове на света. Само мира нямам, Господи. В косите ми пак присяда нощта, а в мислите само щения прости. Погледни ме в очите тъга. А на челото пърха възторг. Недогалена е смуглата ми снага, а душата ми е мрачна каторга. Не исках нещо. В
всичко поисках. И грабя го с пълни шепи. Ненаучена съм да стискам в дланта си дребни монети. Тях оставих на другите. Тези, дето не смеят. Дето са между другото, но да пестят умеят. Скътах всичките си видения за великите си мъже и за тънките им падения. Бях им често въже, а така им прилягах на реверите сиви и на слепия глед, че с думи красиви ги дамгосвах в куплет. И какво ми остана? Низ словесна стихия от разпни до осанна. Една проста кутия на Пандора. Антидона. Ще бъда лудата. Като онази грешница ще смачкам аз оковите антични. Ще хвърля шепа огън в лицето ти, тъй строго, демонично. Ще кресна лудо. Ще се смея над хорските обиди, на тълпата. Макар че прегрешила съм пред хората, аз нося в сърцето своята правда. И скоро върху пяната, що е родила Афродита, по-високо от камъка на Зевс ще се издигна и ще крещя до оглупяване на тумовете дрипави и черни. Не за връжда, за обич съм създадена. До края ще й бъда верна. Има нещо мило, казваш. В този свят, объркан от съмнения, да бъдеш или да наказваш. С хладен поглед, лудата Офелия. С шутове и с разни жрици мними, на бавни глътки пиеш самотата, а жаждата ти неутолима и мислите те все теглят все нататък, където тя лежи безлично бяла, прегърнала венец от горско цвете. Дори в смъртта си тиха, ала цяла, добре дошъл в кошмара ми, поете. А на принцовете просто им приляга с думи да гредят стани. После да ги сригат, сригат и да бягат от себе си внезапно, без посока. Сега е пир на здраве за онази, която не в очите, а в небето гледа. Кай не разбра, че я наказа за обичта й. Вечността е бледа. Нощта намята мавърски одежди. Тъгата жадно в плътта се впива. В прозрачна и нечакана надежда внезапно този миг се свива. Очите му са две звезди големи от тъжното небе над Фамагуста. От устните пърливи на Отело, безпътна страст на капки вкусва. Смирена съм сега, като икона, пречистена от топлите му длани. Безгрешна и безпътна Дездемона, в смуглите му мисли ще остана. Чакай, знаковите стихотворени на Петя Хантова, защото съм жена, Лилит, Ева, Пандора, Антигона, Офелия, Дездемона. Позволи ми в следващите минути да провокирам с откровение или въпрос към тебе. И тъй като журналист не съм се излял, но контролната ми лампичка казва Кирили до тук. Следващото знаково лице на Петрич. Въпрос
пожелания или откровения. Аз вече имах уникалната възможност да направя едно интервю с Пети Хантова, поредното като журналист тук на местно ниво. За мен винаги е изключително удоволствие да се срещам и да разговарям с човек като нея. Първо, защото диалогът е изключително пълноценен и второ, защото Петя е извор. Извор, от който можеш да черпиш винаги. Аз искам да й пожелая да бъде обичана винаги, защото хора с извистена душевност като нея заслужават това. И да бъде заобиколена само от хора, заслужили да бъдат част от нейното обкръжение. Продължавай и бъди Петя. Благодаря, Мерити. Точно преди две вечери една млада поетеса, но бъдеща майка, се вълнуваше тук с откровението на своята първа книга. Точно тази Ева има златния шанс. В момента Лида изчеролика нещо към Петя, Лида зададе неудобен въпрос или някакво пожелание. Измисли си. Аз държа микрофона. Добре, добре. Ами, аз по-скоро бих пожелала да бъде много щастлива. Щастието ти отива. Желая ти фотогенично щастие. Благодаря. Благодаря от сърце. Ако смятате, че няма да попитам небезизвестната фея срещу учителите и генерическото поколение в Петрич, не сте познали. Приближавам се до Здравка Трайкова. По същия начин. Въпрос, признание, пожелание. Добър вечер, мила Петя. Това, което сега напира у мен да кажа, е, че впечатлявам се от професионалисти, защото това показва изключително голям труд. Възхищавам се на хора, които си поставят цели и с добро ги постигат. Но това, което най-много ме впечатлява и се възхищавам и това, което предизвиква най-голямата ми обич, е когато човек видя човечност. Ти го притежаваш, затова сме тук, за да споделим този празник днес с теб и ти пожелавам много светъл хоризонт, така както мечтаеш, така както искаш за себе си и за децата си. Благодаря. Катя Кирянова, запазена марка, ставаш права до мене и чуроликваш пожелание, въпрос или откровение. Все пак сте белязани от този култов клуб в това култово читалище, брати ми, родина ми. Ти си. На всички добър вечер. Аз само надуми ще използвам. Петя е моята първа любов в професията ми учителска. Моето откритие, Петя, от Пионерския дом. И аз съм много щастлива, че мога да присъствам на нейните премиери на великолепната й поезия. Петя е едно голямо съзвездие вече в Петрич, но ти си най-добрата и най-ярката звезда сред тях. Благодаря ти, Петя, за тези мигове, които ни подаряваш, да бъдем с теб. Да бъдем с теб, когато ти е било много трудно и когато си била много щастлива. Нека от тук нататък да бъдеш само щастлива. Благодаря ти, Катя. Поет? И аз благодаря. Поет? Поето. До сега играеш ролята на... Накрая тези подаръци ще ги приемем. Така. Поет, поето. До сега играеш ролята на фотограф, на капарак. Нека да чуем твоите провокации към Петя. Искам да я попитам, ако трябваше да напише стихотворение за тази вечер, как ще започне? Първия стих. А сега да? Изтъркуват се дните ми шарени, песачинки по стръмна пътека. И се моля, дано съм оставила зрънца мигове, дето да светя. О, Живко, знам, че ме надвишаваш по ръс, но ако станеш прав до мене, ще се откриш още повече. Допускам, че е много важна Петя за тебе, като жена, като творец. И точно в тази паметна вечер изчурлика това, което сърцето иска да сподели с нея. Аз държа микрофон. Разбира се, че Петя е много важен човек за мене и затова съм тук. Петя, искам да ти пожелая всичко най-добро в живота, в творчески аспект
и едно предизвикателство литературният клуб Евтим Евтимов да бъде номер едно в цяла България. И тук от Петрич да тръгне тази идея да се събираме по-често и да се представят все повече хубави творчества, книги, поезии, тъкмо тук в този клуб, откъдето са тръгнали много поети. И за това предизвиквам и продължавам със следното откровение. Точно на 15 септември, първият учебен ден, пред паметника на Евтим Евтимов, ще четеме негови стихове. Точно на 15 септември, в 18-19 часа, което означава, че целият литературен кръжок трябва да бъде отпред. Да не говоря за ученици, учители и други, които обичат поезията. А на 16-ти, ако е жив Кирил Аспарухов, ще бъде пак тук на примера на своята книга. Петя, имам щение в последният цикъл стихове да понесете по едно стихотворение ти, тя, тя и последното Орис, което аз съм си харесала. Готови ли сте? Започваме третия цикъл с едно прекрасно, но много тежко, тъжно стихотворение, което винаги ме вълнува по един и същи начин, а именно Архангеловата задушница. Още помня на татко меките длани, как събират страховете ми слепи. Помня дядо с осанка изваяна, крие в джоба любими куплети. Помня баба с усмивка блага и лихите й светли сводове. Днес раздавам спомени драги и преливам само гробове. Помня още мъжът ми до вишната, как говори с децата ни за старостта, сключил вече сделка с Всевишния, да ме откупи с любов от смъртта. Тихо. Тихо. Днес. Днес гостувам на ангели, чистокръвна тяхна потомка, овдовяла жена на архангели, стискам спомени в шепа. Законка. У дома се върнах, мамо, раните ми да превържеш, с присъствието нямо, силите ми да възвърнеш. Зла, тъма ме стига вече, ните ми догарят, а в пламналата вечер страхове изгряват. Зная, нараних се много, от имане и от липси, зарад мен ще стъпиш в огън, само мислите да се разлистят. Вече майка съм, а търся пак мира на твоето рамо. Няма как да се отърся, моля те, кушни ме, мамо! Та по-детски да поплача за любов и раздели, за годините палачи, за пътищата бели. Няма как на место мене стъпките ми да изтриеш, страховете озверели, стоманите си да покриеш. Нося пепел в душата и обветрени надежди. Ти, срещни ме на вратата и не давай да поглеждам там, към смутното ми вчера и от миналото днеска. Моля те, кушни ме само, като в топлото ми детство. Косата ми на вятъра не те остави. Оплита се и много я боли. Вземи я в шепи. Тише и аромата и тихичко в тебе ме пази. Помилвай с поглед. В силните си длани скри всички мои женски страхове. По пътя често в дар принасяха ми рани.
велики, важни, мъжки богове. Аз пък ги оставях развенчани, засрамени от голата си същност, открили ненадейно и смълчано, че не искри, а въглени са всъщност. Такава, разпиляна си оставам. Пред пръстите ми мина много огън, но той на пук калена ме направи, не някакво си хленчещо двуного. Сега целувай смуглите ми мисли, помилвай ги с дъх и смисъл, тъгата в очите ми разплискай, напомняй ми, че има още смисъл от нежност и от план и от изгаряне, от вяра, че ще стане малко чудо и вместо от съмнение проядена с вяра в живота ще се будя, че имам нужда пак да се ранявам от погледи, от думи и от притчи. Но моля те, на вятъра не ме оставяй. Така, разпиляна ме обичай. Но никога деца не ражда голямата любов, казва Петър Алипиев. А какъв е отговорът на Петя? След хиляди нощи усъмнала, на ръба на зора овдовяла, ражда светли слова в тъмното и чрез тях пак оставам цяла. В съня си внезапно погалена, в миг забравям всички поверия. Пак разлиствам душата си алена и вървя пак към теб, неверния. Не повярвал, че може да има до нелепост чувство обречено и че то носи твоето име, мребалчана луна наречено. Нека други да пият снагата ми, нека други деца да ти раждат, ще пълбукаш навеки в словата ми, обич моя несбъдната жажда. Така и не разбра, че се сбогувам с теб, с лятото, с синевата. Щастлив ли си, така ти си отива? Утре мене като шал отмятам солените следи на мъката и лунните отблясъци на пясъка. Опитвам се в спомени да те втъкам, да задържа дъха си при маляла блясъка на втрисащото парене с очи. Разлюбени звездите се стопяват и стават смугли, крадли на мечти. Сама ще тръгна боса по прибоя, ще бъда като то погледа си, тъмно. Остава мисълта, че съм твоя. Другия живот, преди да съмне, защото ще заплача на разсъмване. А дюните ще пият хладно сълзите, докато в хълбоците им се вие бриза и ги затваря в думата на мида. Щастлив ли си? Тъгата ми отива. И звучи финалното стихотворение на Петя Хантова. Ориса наш. На обич съм изцяло, по хълма на безвремието крача. Душата ми е лястовица бяла, която вече няма страх от страча. Снагата е молитва за любов, смирение открива топли пръсти и сляпо упование, покров, от който няма прошки, мъсти. Сърцето ми е порив за обичане и вяра, че все някога ще случи. Косите – заклинание и бричане. Словата ми – врати отключени.
издигнати прегради, но и мостове между очи, изгубили се в тъмното, между тиради, между тостове, между съзвездия прокълнати. В дланите си нося благослов. И да обжалвам, нямам право. Присъдата жесток. До любов. Жигосана съм в гръта. Отляво. Ако бъдем отекло, танкове. Скъпи се граждани мои, белязани над перлата на Юго Петрич, опитахме се да поднесеме част от най-доброто в книгата. Силно казано, не правим и прочит на книгата и си позволявам, Петя, в този момент да поднеса от издателска къща Стено, Варна, радостта, че се издаде тази книга с тази корица и доверяват, че стягат с нетърпение следващата книга. Няма да ти позволят друго издателство да направи. Стено, те поздравява! Благодаря. Тук е мястото да кажа, че не само издателя е варненски, редактора е полуварненец, но и красивите илюстрации, които са вътре в книгата, са специално нарисувани по моите стихове от един млад варненски талант, Йоанна, която Господ ме събра преди няколко години. Този вълнуващ момент, другата фея на читалището, о, госпожо Тренева, имате великолепната възможност и вие да изчароликате. Все пак домакинства не проявата. Направете го. Добър вечер на всички. Всяка поредна книга на Петя Хантова е низ от преживявания и емоции, с които докосва ситвата ни. И това не е случайно, защото Петя Хантова е един завършен автор. Тя е изключително талантлива, харизматична, тя е с една богата душевност и е една от най-удовлетворените личности в Петричката правна гилдия. Винаги го казвам и пак ще го повторя, защото за нас е и чест, и радост, че Петя Хантова е член и на читалищното настоятелство. Тя е член на журито на Международният литературен конкурс «Горчиво вино», който ежегодно организира читалища братя Миладинови, член на литературния клуб Евтим Евтимов и един от организаторите за изграждането на паметника на Евтим Евтимов, с което те поздравявам, Петя. Тази вечер, освен този поетичен празник, който честваме ние всички заедно, тя има още един празник, нейният юбилей. В християнската символиката на християнската нумерология, семантиката на числото 50, не знам дали знаеш, носи посланието за радост, здраве и душевен покой. Аз ти го пожелавам от сърце, но искам още нещо да допълня. В живота на всички нас, ние винаги искаме да оставим някаква диря. Мерим живота с направеното, с изживяното, но най-сигурният начин да оставиш диря след себе си, това е написаното слово. Аз ти пожелавам с всички свои книги да оставиш светла, ярка, трайна диря и мисля, че ти най-скоро време ще намериш място в антологията на най-успешните съвременни български поети. Пожелавам ти го. Успех ти желая. Благодаря, госпожа Тренева. Днес се е случило нещо много вълнуващо. Сайта на Община Петрич вече го е публикувал. Нека да бъдем свидетели на обръщението на Илияна Попова към Петя Хантова. Застана за точно до този плакет, който си има своята история и приятен повод. А какво ще ни каже Илияна Попова, ще разберем в следващите минути. Добър вечер на всички. Щастлива съм, че съм тук. Кириле, позволи ми този път да бъда неслужебно ангажирана. Днес изпълних задълженията си като заместник кмет. Дори и тогава не успях да бъда само администратор, защото това е Петя. И понеже днес имахме една реплика с нея по повод едно изречение от корицата й, където казва:
вече не съм момиче и не ми подаряват кукичета. И аз си отговорих, да, ти отдавна си една прекрасна жена и за това заслужаваш да ти подаряват рози. Знаеш какво е обаче. Между нас премълчани думи никога не е имало. И това е най-вече благодарение на нея. От първия ден, в който се познавам с Петя, тя е една протегната ръка и добра. И усмивка. Затова ми се иска да й пожелая най-вече две неща. Щастие. Защото здравите, успелите, усмихнатите, обичаните хора са щастливи. И ти пожелавам време. Време да обичаш, време да те обичат, време да твориш, време да те рисуват, време да не премълчаваш новите строфи. Време да бъдеш щастлив. От сърце, Петя. Скъпи приятели, посрещахме ги с чаша вино. Сега е момента, в който можем да станем прави с чаша ръка и да вдигнем на здраве. За Петя, за четвъртата и книга, да прозвучат нашите сърдечни слова, за да има Петя още и още и още. На здраве! Другото е целувки, прегръдки, цветя и книга с автограф от Петя. Благодаря ви, че споделихте този лятно-дъждовен ден, но усмивките са ни слънчеви, нещата не бяха примълчани и за Кирила Спърко беше удоволствие да бъде част от тази магия. Споделена с Петя, споделена и с вас. Хубаво лято от сърце до следващата премиера в легендарното читалище Братя Миловидови.